В студиото на медийна група Добруджа, уважаеми госпожи и господа, днес са двама общински съветници от Общински съвет град Добрич. Добре дошли на архитект Нежля Амдиганева и на господин Радичков, Невелин Радичков. Двамата са от комисията, която прие, прецени и ще ни съобщи какви малки граждански проекти постъпват в община град Добрич и претендират за финансиране. Комисията има едно дълго название, което госпожо Ганева не запомних. Вие сте председател на тази комисия. Господин Радичков е от членовете на комисията, 9 члена плюс вас, 10 души. Имаше ли интерес въобще към тази програма за финансиране на малките граждански проекти? Благодарим първо. Здравейте на вас и на вашите слушатели. Точно както казахте, програмата е за финансиране на граждански инициативи в полза на местната общност. 9 члена плюс мен като председател, 10 членове. В нея представителство имат 3 общински съветници, 3 от НПО-тата, неправителствени организации, 3 от общинска администрация. В интерес на истината, да, имаше интерес, подадени са 10 проектни предложения. 10 проектни предложения за каква сума? Сумата по наредба за тази програма е, общата сума е 20 000, като всяка неправителствена организация може да кандидатства за максимална стойност в размер на 3 000 лева. Тоест от тези 10 предложения вие колко бихте могли да класирате? Ами класираме тези, които отговарят на критериите по тази програма. Ние направихме една първа среща на комисията, която по допустимост на документи, те са няколко етапа, първата е по допустимост на документи, кои отговарят, за да може да разглеждаме в детайли всяка една кандидатстваща програма и да преценим така или иначе тези пари, максималната сума е 3000 лева, ще трябва да преценим, за да се съберем в рамките на тези 20 000 лева. Какво се получи на първия етап? Да, заседавахме на 14.6, като там по допустимост бяха преминах на последващ етап 8 от предложенията. 2 от предложенията всъщност отпаднаха още на първо разглеждане. Причините за това е единия проект е подал след обявената дата за крайен срок, а именно 17 часа на 10.6, а другата кандидатстваща организация пък съответно е пропуснала съществени изискуеми документи като устав и актуално състояние. Затова за следващия етап всъщност останаха само 8 от кандидатстващите. Те уведомени ли са вече, че са отпаднали? Протокола е написан всъщност още от вчера е готов протокола. Той в момента се подписва от всички нас и ще бъдат уведомени следващата седмица за това, кои са преминали, кои са отпаднали. Какво ви прави впечатление при тази селекция? За какво кандидатстват неправителствени организации, граждани? Вижте, ние в детайли не сме ги разглеждали, но това, което на прима виста успяхме да разгледаме, това са инициативи за рекламна дейност. Ето сега може да ви прочетем, ако позволявате. Да, има ли интересни? Тези, които... За културно. Културни събития. Черноморски център за развитие, занаяти и децата. Сдружение Нова Арт Проджект. Няма да споменавам от кого са входирани. Следващия, третата е Радие. Казвам и тези, които са допустими. Да. Фолклорен танцов клуб Доброжанци. Доброжанци. От тук на там. Детско сърце, град Добрич. И фондация Добруджа, история, традиции и култура. Това са 8-те? Това са 8-те, които проекта на първи етап сме ги одобрили. Кой е най-важният критерий, по който преценявате? Вие нямате глас в крайните решения, но със сигурност при обсъждането става ясно какво най-вече се търси в тези предложения. Точно така. Като цяло програмата, аз съм участвала в тази програма и предходен мандат, всъщност като член на комисията. Идеята на програмата е да се
финансират малки инициативи, които са в полза на местната общност. Основният критерий е да бъде тази програма да удовлетворява желание и интерес на голяма общност, голям брой от хора. Това е основен критерий и за това в самата програма съответно са и определени като приоритетни области. Задължителен реквизит е да отговарят на тези области. Към тази година кандидатстващите забелязахме, че са основно към приоритетна област култура, образование и социална сфера. Фолклора със сигурност заема от челните места като интерес. Всички проекти в интерес на истината, нали, не сме ги разглеждали в детайли, като финансиране и така нататък все още, това е на последващ етап, но първоначалното разгледане, разбира се, нали, видяхме и какви са инициативите и наистина очакване богата културна, богато културно лято тази година. Интересни са проектите. Благодарим на всички, които са си направили труда да кандидатстват и да разнообразят всъщност гражданите на град Добрич с тези си предложения. Кога е срока, в който трябва да се произнесете? Определихме вече дата за втори етап и то е 27 от 10 часа. 27 юни. 6, точно така, юни. От 10 часа, когато ще заседаваме на втори етап и съответно вече ще разгледаме по същество проектите. По груби сметки, исканията на 8-те проекта, инициативи към момента, малко надвишават общия бюджет. А допустимо ли е това, били се подпомогнала тази организация или проект допълнително? Има ли такъв вариант? В годините назад, когато сме разглеждали програмата, винаги е факт това, което при оценка в последваща, винаги има искане от неправителствена организация за недопустими дейности. След като отпаднат недопустимите дейности, съответно сумата, която е искана, се редуцира и винаги всъщност се побираме в стойността, в общата стойност на бюджета. И дори в предходни години сме имали остатък, така че аз мисля, че ще бъдат удовлетворени абсолютно всички проекти, които в момента са преминали към следващия етап. Това е доста успокояващо. Така е. Само добавя, че проекти трябва да се реализират в рамките на тая календарна година. Тези пари са, естествено, че са минали през бюджета за настоящата година и трябва да има и естествено подписа. Това исках да ви питам, къде в бюджета са залегнали тези средства, откъде точно идват? За културни дейности? За културни дейности. В детайли да не ви подведем точно. Специално перо. Точно. Имат да, специално перо. Да. С точно фиксирана сума. Аз също, когато мина първият етап, питах председателката дали има възможност да дофинансираме или да направим по някакъв начин да удовлетворим всички. На този етап обаче бюджета или трябва да искаме актуализация на бюджета, или просто, както тя каза, ще трябва да се поберем в тая сума, като разглеждам в детайли коя от дейности, примерно, не е допустима да влезем. И между другото, трябва да ви кажа, почти всички сте с кандидатствали на границата на възможната сума, някои са надхвърлили, като естествено имат и самоучастие, за да могат да се изпълнят проектите. Това, което ще ви питам сега, въобще не е предмет на разговора ни тук. Говорим за хубави неща, за проекти, за култура, за фолклор, за финансиране, за културни прояви, но ви предстои сесия на 25-ти, да, в вторник. Да. Има ли напрежение в Общински съвет град Добрич? Доколкото разбрах, ще има поднасяне на декларации в деня. Възможно ли е да се получат катаклизми? Добре, аз ще кажа. Да, има входиране на декларация от нашите колеги от Възраждане. Искат на консултативния съвет, който имаме, бившия председателски съвет, да бъде като точка номер едно. Аз тогава възразих и казах на председателя на Общински съвет, че съм против да се вкарват декларации политически като първа точка в дневния ред на общинската сесия. На сесията на Общинския съвет. Въпрос обаче е на гласуване колегите, така или иначе, след като е входирана. Ако председателът прецени, че трябва да се гласува, ще бъде подложен на гласуване. За мен декларацията трябва да бъде в точка разни. Като последна точка, така според мен е редно, така е било и в предходните
общински съвети, не само когато аз бях председател, това е предходно. Декларация политическа не е редно, особено когато има за цел да изкаже някакви съображения, които примерно не се споделят от всички членове на общински съвети. Да, госпожо Ганева? Същото мнение съм, че политическа декларация не е предмет на гласуване. Всеки има право да изразява собственото си мнение, да поддържа и да защитава съответно мнението си, но не и да се гласува като акт някакъв на общинския съвет. Ние сме общински съветници, представители на всяка партия, всеки си има право на мнение, на декларация и така нататък. Но се гласуват докладни. Не се гласуват декларации на различни партии. Да се подготвим за изненади все пак. Интересна, предполагам, че ще е сесията, но... А вашето решение на комисията в крайна сметка докладва ли се пред Общински съвет или само за сведение, как е регламентирано? В края на годината, след като приключи и след като се отчитат абсолютно всички проекти, нали, в календарната година действа наредбата и програмите, към декември месец, защото тогава приключват и подадените оферти тук, отчета и протокола от свършената работа всъщност се гласуват в края на годината и от Общински съвет. И нещо друго да ви попитам. Имате ли право да намалите сумата от 3000 лева, за да успеете да подпомогнете всички, ако ви харесва? Примерно да гласувате по 2 или 2500 за някой проект, за да финансирате още един прим. По наредба е гласувано, че максималната стойност е 3000. Когато един проект е участвал и е спазил абсолютно всички реквизити и отговаря на условията и на допустими дейности, ние като комисия нямаме право да решаваме ги да ги ощетяваме. Да. Не може така просто, дори защото... Дори с добрата идея да абсолютно да. Да задръскаме дейности, които реално отговарят на условията. Трябва да се спазва законите и наредбите. Ами аз ви пожелавам успех да довършите до край това, което сте започнали, и повече от проектите да видят бял свят. Благодаря ви. И ние благодарим.